участваме в българския шампионат по трак рейсинг. В момента изграждаме нов двигател. Разбира се, стремим се да я направим национална бърза. Екипа на Head-Auto е събрал доста купи с нея. Доста рекорди е поставила на пистите. Последните 2 години нямаше особено шампионат, пък имахме известни проблеми с самата кола. Автомобилът на Head-Auto ще участва сега на 4 и 5 юни на драк състезанието в Сливен. Там участваме в клас Б, който е до 1.8. Ще се състезаваме с други наши колеги, които също така са работили цяла година, за да се створят коли, които да бъдат конкурентни. Надяваме се да успеем да ги победим. Предстои ни запалване на колата след известно време и проверка и настройки на диното. Audi 1.8 турбо. Финално сглобяване и настройки. Които настройки са за изчистване само на дребни